Здравейте, аз съм Александра Сърчеджиева и имам ужасен проблем. Много ме боли гърба, раменете, кръста, въобще цялото ми тяло е тотал щета, затова спешно имам нужда от масаж, който да върне евентуално баланса в тялото ми. Не мога да повярвам какво ми се случва, направо наистина. Леле, жестоко съм щастлива. Много съм щастлива, това е най-хубавото нещо, което може да му се случи на човек. Заповядайте тук, защото това е релаксация не само за тялото, но и за ума. Може това никога да не свършва? Извинявай, може 6 часа тук да седя? Няма хора на представление, отказвам се, край. Може тук да живея? Добре, усиновиха ме, жестоко се радвам. Така, аз съм изключително щастлива и безкрайно благодарна и честно да ви кажа, съм абсолютно нов човек, нямам никакви болки. Затова, ако и ви имате проблеми и се чувствате напрегнати, заповядайте тук в Office Therapy. Повярвайте ми, ще попаднете на изключителни професионалисти. Аз със сигурност ще се върна пак. Имам да оправя и коляно. То пука, ама ще ви го покажа друг път. Да. Чао.